Ето залеза в Тайланд, езерото с водните лилии, което е голямо над 27 квадратни километра. Прибираме се. В момента не е часът, когато те са отворени, но на залез също е красиво. Девонският залез е нещо, което е неповторимо. Ето виждате. Изпитах това, което очаквах. Удоволствие, изненада. Прекрасни създания и природни дадености, които в Тайланд са в такива големи мащаби. Благодаря на съдбата, че ми даде възможността да разпространявам водни растения и водните лилии, и водните лотоси в България. Ето, залеза започна бързо да се сваля. Аз трябва да пътувам, затова се придирам и надявам се утре пак да бъда тук с нови сили, с нова апаратура, с нова положителна енергия. Благодаря ви за вниманието.